Чакай, правя си колата. Здравейте, на YouTube, аз съм от PowerBG и днеска играем на GTA San Andreas, версията е 1.5 и игра с тоя Knowing Drum 52, който се казва в истинския живот Дени. Също така в YouTube се казва Foxito BG. Не му казва истинското име. Да, няма. Да. Сега почва да Давай снимам. бе, много тъпо го прави сега. А така? Дайте IP, бе, дайте IP. Няма аз да му пращам майкото. Не го знам. Не го знам. Ай, била главе! Много Не го знаем. да, много е Главе! А гледай, ти що смени цвета? Сега не може да си сложа пейнджоп. Може, е така. Той пейнджопа, брат, не работил. Може бе, е така. Аре, бе, баби! Много хубави баби сте. Сега чакай. Остави, аз ще направя както искам. Така е пояка. Айде да тръгваме. Ако ми дадете IP... Качвай се. Отиваме на една мисийка. Не, отиваме на едно място да трипиме зомбита, така че ще паузирам до там, защото стане по-кратък. И здравейте потребители на YouTube, завърнах се, ето. Стигнах Айде, къде си, ма? Аз ги целя само с пушката малко така. Телепорти са при мене в колата. Що? Така. What the fuck, лаги ти гласа. Брат, няма да те... май ще изрежа тази част, защото ти лаги гласа. Иначе, ако ще продължавам клипа, трябва да ти затворя. What the fuck? Ти лаги, бе. Окей. What the fuck? Айде стига с тези клипове, като време и Shadow. Ти знаеш от колко време не съм снимал просто. Ай, тук съм. Има човек! Аз съм на спална. Давай, Стоп! чуй да го биме. Този скин ми е любимия. What the fuck? Вие ще киите, бе, маняци. Хак! Кнол сте хак? На мене говориш. Не на теб. Това е хак. Знам. Ай, качвай се отгоре на колата. Аз да се качвам на нея още. Не ми се качвам. Айде, мой момче, качвай се. Вънтър, ще цепя. Не знаеш, че е мъж. Яш, кърши ми. Да точно кърви главата му си я маха. Аз знам как да си махнеш главата, май. Чакай. Оле! Биваш колко време ми отнеде да направя. Абе, надеше си я заключил, бе. Как се заключва? Ще го цепя. Ох, май. Брат, не мога. Той не мога. Не! Кинема! Аз бягам, сори. Той ма цепи. Айде, идвайте тука. Аз бягам да има килне. Дойдох. Добре, бягай. Бягай ти и сега призвавам една кола за всички. Цепи, бе! Не искам тук, искам пред също. Аз изобщо не искам да карам. Друг ще кара. Аз? Да, можеш да караш. Ма на къде си искам? Чакай, аз ще апгрейдна малко. Доктор. Фак! Той знаеш какво направи. Той пуши цигара. Братче да пуши цигара. Как пуши цигара, бе? Ай, това беше чудо. Той не цепи колата. Обине. Бях килала заради тебе. Не мене. Това е моята вина. Ще паузирам докато такова ми. Се справим с нещо и после... Кой ви убива, Кой ви убива? Здравейте, пак. То както виждате е хак. Не мога да го килнем. Бати хакерите, тук много хако има, бе. Айде, да бегаме. Какво значи
лайк. Аз бягам, ето ме, аз съм с мотора, следвайте ме. Чакай малко. Май разбрах как да си изключиш да те килят. Сега ще пробваме. Давай, кили ме, пробвай се. Чакай, не бе, чакай. Ох, това е било за колата, бе. Май беше интле. Да те се живоли Адлер! Мога такюна! Граф, не знам. Нормално спейс. Който е спейс, бе? What the fuck? Луто! Хек! Help me! Защо да те убия ли искаш? Що пък да така, вика да къртим зомбита. Чакай само да се... Ако хочеш си къртиме. Аз си вземам пушки. Не така пушка, предпочитам е много. What the fuck, Hunter. Много ти трябва да се учиш още. Майстора. Абе ти, бе. Да, аз. Точно. Хантъра, много... Ко? Много килови си направил, викам. Ами аз... Аз си, бе. Опа, Аз без да сега... искам, сори, без да искам ти цели викам, който на мотора. Пак, чакай. Искат, потребители на YouTube, искате ли хедшот? Давай! Чакайте сега. Хънтър. Хед не мога те хедшотна. Стой на нас, по се за те хедшотна. А сега ако не мога те хедшотна, ти си хак. О, хедшот! Ти не ма кюна, бе, епе. Абе, де псува в клипа, бе. След клипа ще се псува. Ти нямаш право да ми казваш. Кой ще прави? Да, бе. Никой няма да те гледа, ако псуваш. Кой ще Както Карибия псува през 5 секунди. прави? Стой там, брат. Ох, не мога сложи един скапан чинчо. Мотора гори, репер. Хора, идвате ли? Арите ли? Аз имам работа. Малка работа. Адлер, на къде стреляш? Има го. Чакай, Моторът ти. Ето го. брат, Хора, буквално си ти, хак. Адлер, ще помогнеш ли? Чао, Адлер. Ти си хак. Да, как? Защото умираш. Ми Възможно. да, що знам командата. Може ли командата? Не. Ах, много искам командата. Браво, научи. Молят си. Команда за какво, бе? Да си безсмъртен. Няма такава. Има! Според тебе аз как не умирам? Ай, молят си. Ай да видим дали ще умреш, на бас. Не, Ай, на бе! бас. Ай! Да видим, чакай. Стреляй, ай! Давай. Чакай, стой на място. Адлер, взех пари! Какво? Аз искам такъв. Как? Адлер, взех пари! Искам това, моля. Ами... Адлер, взех парите! И това ви за клипа. Ще има и втора част. Ей сега след малко. Ай, бай.